хора, нали ви казах, че ще има втора част, където ще дадем някакви бомбони. И това са те. Бях ги обърнала наобратно. И сега ще ги отворим. Хоп, отворих ги. Да видим. Да мисля, че бяха в друг. Чакай, сега ще видим как изглеждат отвътре. Изглежда така. Ами не сме опитали, може да е вкусно на вкус. Айде. Ето. Хора, нещата може да ви изглеждат да не са хубави, ама е вкусно. Да, бомбо. Не, Деме, спокойно, 10. 10 от 10. Много е вкусно. Бебе, ти казвам, че мамо, Чакай, като имаме бомбони, пак ще направя видео.